Фартстрим на 29 октомври. Очаквайте обзор на националните есенни изложби Пловдив 2023 година. С тема функции на състоянието. Наистина и чест и удоволствие да участвам в този много сериозен форум, заедно с колегите, които също са на много високо ниво. Искам да отбележа и прекрасната организация. Наистина се работи много добре. Есенните изложби в Пловдив, на всички е известно, че това е най-стария форум, свързан с визуалното изкуство в България. И съответно, самото място, самото пространство, както и града, така доста предразполагат за едно такова събитие, което според мен е от значение за културния живот в България. За първи път тази година участвам на националните есенни изложби, а преди това съм ги посещавал като зрител, гледал съм и това, което имам информация в медиите. За втори път участвам. Първото ми участие беше преди 11 години. Това е второто ми участие в националните есенни изложби. Първото беше преди 26 години. Впечатлението ми е чудесно. Имало е много силни автори през годините. Смятам, че тази година също има една доста интересна подборка от автори. С някои от авторите съм личен приятел от преди това. Успях да се запознай с други хора, които участват. Аз по принцип съм от Пловдив, родена съм в Пловдив и на практика тази година стават точно 20 години, в които съм живяла в България и 20 години в Белгия. Аз имам доста активна кариера в чужбина, но никога не съм показвала нещо на българска земя и точно на този формат, есените изложби в родния ми град. Също съм изключително щастлива, че съм на корицата, на постера, на плаката, т.е. Така че за мен това е много голям момент. Като възпитаник на местната художествена гимназия, общо взето, още от гимназиалните си години насам съм започнал да идвам на самия форум и като цяло винаги е било нещо като... Дори няма да звучи престорено, ако кажа, че нещо като детската ми мечта. Един ден съм си казвал, дано стигна такова ниво. И в един момент, нали, като ти се отдаде възможността да участваш, на това едновременно е изключително привилегия, но и отговорност по някакъв начин и към самия себе си, и към човека, който те е поканил, и самия форум. Функции на състоянието е заглавие, което от една страна на националните есенни изложби, от една страна пак задава една обща рамка, в която бихме могли да изследваме автопоетическите системи от всяка една изложба, всеки един автор, който каня. От друга страна, каня автори, които в този един момент са любопитни в своя етап на творческо развитие и работят в... как да кажа, някакъв кризисен баланс автопоетически. Автопоетиката по принцип ме вълнува като изкуствовед и имам посветена книга на този проблем. И тази година в Пловдив представям автори, които считам, че разработват в така дълбочина това, което ме вълнува. В двор на Балабановата къща представям едно младо, ново име в българската живопис, Йордан Велков, който е пловдивски възпитаник, т.е. родом е от Пловдив, от художествената гимназия. Току-що е завършил художествената академия, имаше много интензивна година в 23-та му е много интензивна, беше резидент в Сите Дезар в Париж, сега и докторант в Национална художествена академия в катедра живопис. Много държа винаги да представям нови имена и считам, че той е наистина едно любопитно име, на което така залагам много. Това е хубавото на темата, че тя дава така абсолютно пълната свобода на това автора да се запази първото, което е, като в това, което прави, понеже една такава тема позволява доста обширни различни пластични решения. Като аз не бих казал, че съм избягал твърде много от себе си, по-скоро приобщих моя начин на работа към самата тема. Като използвах, нали, играта с материала, като
да изследвам състоянието на обекта като негова функция. Конкретни сюжети, които са от нашето ежедневие, които често подминаваме, които никой не се замисля, като момент, който може да спрем да се позамислим. Самата недоизказаност също така на тези обекти, защото те на пръв поглед запазват своята тривиалност, като да кажем градски пейзаж, човек, който работи нещо, но с обгръщането им в материята, изкарвайки ги от някакси да, дори да го наречем конвенционалния градски пейзаж, всъщност там се крие замисъл на цялата работа, че се остава една отворена вратичка, която зрителя може да довърши своята интерпретация и да стане част от самата изложба, не е просто статичен наблюдател. Абсолютно, и е доста интересно сега в процеса дори наредени, защото се запознаваме едни с други, виждаме нещата, откриваме и замисъла на самия куратор, който явно е имал, нали, така стабилна концепция да подбере той там, той там, той защо. Всичко, виждаме, че всичко е мислено някакси с причина и смятам, че все още ще има да осъзнаваме неща, нали, и занапред, може би и след изложбите дори. В сводища зала на Балабановата къща е невероятната изложба на Емануела Ковач. Тя е безспорно име в съвременното българско изкуство и съвременната графика. Тя направи един специално подготви един цикъл неща, които са много силни, много въздействащи и са експериментални и в нейния така личен творчески път и в същото време и като мащаба на мислене за графиката като медия. Сега като получих покана отново от Галя Ларадева, пак идвах тук няколко пъти. Разхождах се, мислих, гледах стените и отново направих работи подчинени на мястото, понеже този форум някак си го чувствам като свободен или като място, където бих могла да се израза по малко по различен начин, без да се ограничавам от техниката, защото аз се занимавам конкретно с графика. И бях провокирана точно от тази стара сграда, от някакси ниско, интимно пространство. И затова реших да противопоставя някакъв супер нов материал, съвременен материал. И така избрах тези алуминиеви плоскости. И това, че нали, са три пространства, които влизаш от едното в другото, така ме потикнаха да направя три отделни момента от моя живот. Така че това, което представям, исках да звучи като кадри от важни моменти за мен. В дълбока зала на Балабановата къща е също едно от известните ми имена в живописта, Слав Недев, автор с голяма, богата биография, който разработва едни особени, урбанистични, спазнени от така, някакво, на пръв поглед, съдържание, пространство и места, в същото време наситени пък с много така особена автопоетическа атмосфера. Поканата дойде в момент, в който имах малка самостоятелна изложба в София с част от работите, които са показани тук, които пък от своя страна са продължение на една линия, която започва още през 2007 година. Като самата линия, за нея е характерно, че в мизансцена има много архитектура, използвам архитектурата като фон, на който се развиват някакви други неща. Включвам човешки силуети. Можем да откроим три серии. Първата се занимава с конфликта между природа и човешка дейност. Тоест има контрапункт между архитектурата, като намеса на човека в околната среда. Втората серия се занимава с връзката между външния и вътрешния свят на човека. Видяна е пак в контекста на градската среда. А третата се занимава с онези невидими принципи и закони, които стоят зад ставащото такова, каквото го познаваме.
на първият етаж в Балабановата къща представям един известен в фотографските среди автор Кирил Станоев, който има също доста богата биография в различни издания, но и прави и изложби в конвенционалния смисъл, както в националните есенни изложби. Много любопитен подход към визуалния образ притежава, от една страна театрализирани и режисирани, но портрети. В същото време зад този портрет има много разказ с най-различни детайли, много ирония и провокация в композициите. В комерциалното не винаги това, което правим като артисти, е подходящо. Това са две различни неща. Понякога може да се смесват, понякога не. И в двата случая е окей за мен. Просто трябва да се знае кое за къде е. Нали, ако вземем ето на моята приятелка Мила, която сега има и, мисля, че и нов албум ще издаде, и пожелавам всичко най-хубаво. Ако, например, покажем тая фотография, т.е. ако използваме за реклама на нещо, тук не е много ясно кое рекламираме. Дали шапката, която е със цвят на зебра, дали буркана с лутеница, дали хляба. Защото това са ежедневни предмети и ние ги използваме непрекъснато. И затова ги слагам, защото според мен, нали, така не доближават една идея до по-реална, ако щете, картика, до едно по-реално пресъздаване на нещата, доколкото може. Дали това е със всеки автор, разбира се. Има неща, които си харесваме малко повече, има неща, които другите харесват малко повече. И аз съм се старал така преобладаващо да направя една, мога да кажа, нали, така, консултирах се и с Галя, направихме, нали, нещо като една предварителна селекция, така че да има за всички. Тоест, но искам, нали, тук да кажа, че всичко, което съм го донесъл, нали, то пак е от тия неща, които правя за себе си. Това е от арт нещата, нали. Не е нещо, което сме направили компромис с тая форма. Просто в някои от работите ми аз за себе си съм стигнал най-близко до това, което имам като търсения в изкуството. А в някои от другите ми неща пък за другите хора съм стигнал най-близко. Аз не ги усещам чак толкова силни за самия себе си, нали, в този смисъл. Нали, но все пак всичко, което имаме тук, за мен е, може би, нали, така, всичко е добро, всичко, което сме донесли, няма компромиси. В така наречената веранда на къща Хинлиан е друго пловдивско име, позната, обичана и харесвана Силвия Митовска, която завършила керамика и работи с тази медия, с керамиката, но също един цикъл неща, които са много нейни, като така, много женствени, интимни, с закачка и ирония, в същото време с много детайл и много тежки като технология, сложни като технология неща. Моето състояние е състояние на наслада. Казват, че било типично женско състояние. Функцията е тя да бъде споделена. Моята изложба е споделена на слада. С тази изложба се опитах да материализирам невидими неща, като вкус и аромат в предмети с форма и цвят, и да създам едно усещане за наслада от сладкишите чрез обекти с обем, колорит и композиция. Те са ефемерни, краткотрайни, мимолетни, сладкишите са направени, за да бъдат унищожени, да бъдат изядени или в най-лошия случай изхвърлени, но някои от тях притежават една изключителна красота и елегантност във формата, която аз съхраних във времето чрез керамиката. И по свой начин комбинирах материалите шамот, фин, едрозърнест, бяла и черна глина в комбинация с камък и метал, мед и месинг. С тази изложба искам да поднеса едно сладко изкушение с аромат на шоколад, мини-еклери, целувки, макарони, френски макарони и кейк-попс.
Кейк Попс, това са любими сладкиши на децата и могат да бъдат най-невероятна форма, но аз избрах сферата като най-обобщаваща и най-чиста форма. В някои от моите композиции могат да бъдат забелязани важни акценти, като букви и числа. С буквите може да бъде изписана дума с реално значение за нас, някакво послание или просто име на любим човек. Числата знаем, че имат една особена вътрешна сила и някой може да открие рождената си дата, номера на дома, в който живее, или просто едно любимо число. В двора на къща Хиндлиан е една изключителна изложба. Бих казала, че наистина голямо събитие и съм изумена наистина от така мащаба на мислене на един млад скулптор Огнян Читаков, също свързан доста с Пловдив, най-малкото, защото е от Асеновград наблизо. Но той е студент на големия Крум Дамянов, автор, който работи с камък, един материал, който сам по себе си е изключително труден и чисто технологично, но и в същото време той подхожда към него като към, като към много ковък материал, така да се каже. Той го преработва като глина, като дантела, особено някои от пластиките му. Абсолютно музейни, много-много се радвам, че прия поканата и наистина двора на къща Хиндлиан се преобрази с неговите неща. В мазата на къща Хиндлиан за първи път каня автор, който работи също един много труден и интересен материал като стъклото, стъклопластика, Елизар Милев. Той е преподавател в Националната художествена академия, младо, много така интересно и ключово име в съвременната стъклопластика и въобще триизмерното мислене за стъкло. Също с интересна биография голяма и са магични нещата му. Аз съм гледала негови уркшопи, които са хипнотични, когато ги наблюдаваш. Цялата тази магия с леенето на стъкло, рязането му, оцветяването му, ще е нещо фантастично. Тук показвам един от последните ми неща, които ги завърших буквално часове преди да донеса нещата тук. Имам и някои работи, които са малко по-стари, но държа да се видят и тук. Аз обичам да експериментирам с материала, но както и с материала, така и с самите теми, които ме вълнуват в както пластично, така и концептуално. Абсолютно аз съм освободен от това нещо да търся конкретен стил, в който да работя, защото за мен изкуството трябва да е чисто и да е моментно. То се случва в определен момент, в който съм вдъхновен от конкретен случай, повод, може да е пластичен изказ, може да е концептуален. И съответно това не ме ограничава като автор. Винаги експериментирам както с формата, така и с материала. Имам един любим чешки художник, Мариан Карел, който казва, всички материали са прекрасни за работа, но стъклото дава четвъртото измерение, четвъртата реалност. Нещо, което другите материали не могат да дадат. А самото стъкло като материал, то е... може да се свърже като комуникация с човек. То е чупливо, то е остро, когато си не е добър с него, може да бъде много благодарно, когато работиш с него като отношение. Просто един диалог между материал и художник. Аз съм работил
преди няколко години с едни от най-популярните съвременни автори в областта на визуалните изкуства, като Ай Уейвей, Тони Крак, Томас Шуте, Карен Лемонт. Това са автори, които са познати на световната сцена с техните съвременни мислени инсталации, които правят. Същевременно това са автори, които опитаха да работят с стъкло и това се показва в изложбите на Glass-Tres. И всъщност стъклото е един много благоприятен материал за съвременно изкуство, за инсталация, както и той просто дава много възможности. От дизайн до през утилитарната форма до съвременната инсталация. В двора на къща мексиканско изкуство има една експозиция на Станислав Беловски. Той пък работи живопис, но я трансформира през неопопарта, през ироничните провокации, през фотография, колаж, така интерпретира по един ироничен, провокативен начин класически образи от историята на изкуството, от произведения на известни картини, такива хрестоматийни, в същото време ги насища с много съвременно съдържание, много от стрит културата съдържа от медиите, от дигиталните медии, от социалните мрежи, всичко едно някакси много съвременно звучи. И търсих този контрапункт, който споменах в началото, нали, в двора на една старинна пловдивска къща, на довара, всичко, което носи цялата тази традиция, тия емблеми на традицията, да кореспондират по този начин с един съвременен подход към визуалния образ и послания на съвремето. И в дълбока зала на мексиканско изкуство е една великолепна художничка, която също се оказа, че от Пловдив, и съм много така доволна от това откритие, Деница Тодорова, която живее всъщност от много години в Антверпен, и това е нейна първа изложба в България. Рисунка, голям формат на нейни неща избрах за визуализацията на проекта. Много различен подход към рисунката, с един много силен автопоетически такъв смисъл и точно функция на състоянието. Считам, че беше най-подходяща за корица на целия проект. Моите картини на пръв поглед изглеждат абстрактни, но те винаги идват от някаква тема, свързана или с природата, или с чувства, емоции. Вълнуваме главно зрителя как възприема и как чувства това, което вижда, а не по-скоро какво вижда визуално на пръв поглед. Защото винаги има скрити послания зад първоначалния образ на това, което се вижда в картината. То е нещо като рисунка, като негативен начин на рисуване. Започва се от черно към бяло. Мога да го определя дори като някакъв вид перформанс, защото първо правя цялата хартия черна с графитна пудра, втривам я и след това започвам да я отнемам черното. Се получава като негативен начин. Повечето хора, примерно идвате, ми казват, че виждат карти на света, на планини, различни асоциации, че им напомня за нещо от детството им или за някакъв природен пейзаж. Винаги има различни асоциации от абсолютно противоположни на оригиналната идея, на която аз съм вложила в творбата. Така че това винаги е интересно да чуя хората какво наистина мислят и чувстват. Също така мисля, че нещата, картините не са, нали, на пръв поглед разбираеми веднага. На зрителя му трябва малко време, за да ги усети, да ги гледа, за да почувства тази връзка с енергията на абстрактната
картина. Всички картини в изложбата са в последните две години правени. Доста голяма част от тях са правени специално за изложбата и темата. Така че мисля, че има различни моменти в последните две години. Доста е цялостно като послание това, което съм искала да изразя. Работата между куратор и автор е динамична система. Няма някаква формула, няма нещо, което да... Понеже не са тематични изложбите, а са по-скоро проблемни. По-скоро са тези кураторски проекти, които разработвам в последните години в есените изложби. По-скоро се опитват да намерят пулса на днешния ден и авторите не разработват някаква зададена кураторска тема, а по-скоро се вписват в една така автопоетическа система, пак да кажа. Аз следя, разбира се, художествените процеси в българското изкуство от години. Знам в голяма степен, разбира се, не изцяло, кой какво работи. И считам, че е много важно тези самостоятелни изложби да кореспондират като цяло помежду си, да задават някакъв общ тон, да имат една обща аура като проекти, в същото време да бъдат много силни като самостоятелно присъствие, защото това е формата на този форум и трябва много добре да бъде балансиран в този смисъл.